Деца от школата по изобразително изкуство към Центъра за работа с деца с ръководител Цветомира Петрова изрисуваха днес на Велики четвъртък още 5 големи стиропорени великденски яйца, които останаха част от великденската украса на Разград. В рисуването се включиха и други деца и потребители на социални услуги, които проявиха желание, както и част от ръководството на община Разград, заместник-кметовете Полина Иванова, Елка Неделчева, Зорница Евгениева и секретарят на община Разград Нели Добрева. Програмата на традиционното боядисване на яйца на Велики четвъртък, която община Разград организира, беше обогатена и с забавни игри за по-малките жители на града. Те получаваха талонче с място за 4 печата, които трябваше организаторите да им поставят, след като изпълнят предизвикателство да съберат кошница с скрити в градинката до часовниковата кула яйца, да играят дама с великденски мотиви, да оцелят кошница с дървено яйце и да изрисуват украшение с формата на великденско яйце. Срещу попълненото талонче мълчуганите получаваха награда шоколадче. Великденското настроение на малките и по-големи художници създаваха изпълненията на градския духов оркестър към Центъра за работа с деца с ръководител Милен Бенков. Още една формация на Центъра, градския мажоретен състав с ръководител Емилия Борисова, се включи в програмата. 2 от изрисуваните големи стиропорени яйца бяха поставени сред теменушките в градинката до часовниковата кула, а останалите 3 в градинката до дома на учителя.